Gozen pak, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. И здравейте ви, боксери, аз съм Вен Вещено. И тук, тук при мен е Спарко и Firesword. No shit. И това е мега развитие в рода, ако искам да ми покажем фоска MLGZ, LGZ, ProLGZ. Има карта. Виж просто, да имаме карта, значи... Пували сме адски много. Е, трябва да снимеш просто от целия като диамантите, диамантите, покажи къде са диамантите. Тук имаме разни тъпи айтеми, малко тъпички. Това тук са ни диамант... О, да! Добре, ето ги диамантите, 16, 46 айрони имаме, всякакви глупости. Имахме над 30, обаче ги сграбихме за кирта. Тук ни е нашата скромната градинка, само че... Ден става, добре, супер. World, само да кажа, че е точно за 2 дена направен. Да, MLG Legit World. И ви сме играли около 4 часа максимум на това World. Ето това тук ни е спалнята. Също така намерихме над 5 дънджена някакъв. Да, точно. А иначе между другото World, ако забелязвате, е обграден цел от океан. И се спалнахме на 3-4 малки островчета в средата на нищо. И с Хими тръгнахме да търсим нещо по-голямо и намерихме ето този остров, дето сме в момента на него, вижте. Я си оцелявам. Търсихте много, не... Еми... 20 минути. Значи, сега ще ви покажа колко е голям уролда. О, Саша, ходиш из моста. Не, няма да колко ходим. Е дълъг моста, всъщност. Не, няма да го показвам колко е дълъг мост, само малко ще покажа ето тук. Направиш спид, тако. Да, е просто, вижте, значи, това е още 2000 купчета на там е... Та пътека, значи, но... От Z-2094 до Z-100 и нещо мисля, че беше. Така че 2200 е дълга пътеката някъде. Да. И между другото, проначално с Хими открихме този остров, а с Парко целяше на уния малките острови. Доста трудно между другото беше. И... Намерих паче 16 диаманта. И най-накрая успяхме да свържем. Аз с Хими постригнахме 1500 блокчета, Фар и Спарко успяха 500. И най-накрая успяхме да съберем островите. Вижте какво става. Вече оцеляваме на нашия голям остров. Ще покажем нашите готини неща, които сме направили. Клори. За ако гледаш, не сме копирали. За ако гледаш, копирали сме. И за фъзъл член на Бекрич, така че не сме копирали сами. Не, глупости. Така че, ето вижте. Тук сме пробили 4 дупки на корито, ето ги, и сме направили, нали, една свръзка долу. Вау, там защо има блок? Тихо са. Защото... Сега ще слеземе много удобно, иновативно нещо. Отвънка работи workbench-а, вътре се може още сложим ли още един workbench, пак работи. Така, добре, слизаме сега надолу. Много сме надолу вече. Само че дънжена не знам къде на Спарк, той беше малко по-нагоре. Ага, надолу, надолу са всички дънжени. Не, нагоре, нагоре дънжена. Не, от тук... Мам да отидем на дънжените и така. Добре. Вие надолу са, защото такова става. Аз от тук намерих едно пътче за дънжена. Добре, на тук има два дънжена, нагоре има още това. Това между другото ни е бренч майнинг, ако не виждате, доста голям бренч майнинг. Това аз го правих до сега и намерих тук. Много добро. Е, тук е дънжена на Спарк. Къде? Ада. Чай, Вено, къде си, бе? Ето ме. То са скелетите. Не, ето го. Ето го и дънжена, да ми са. Тук с XP Grinder си направим по-късно. Това е моят дънжен, бе, Fire. Да, и сега се върваме нагоре да покажа още някои неща. Само че на къде беше жалко. Да, ето тук беше. Ето тук е леко бък с торчовете, разбира се. Знаете, задължително трябва да има бъгове. О, фойерверки, гърмат на ванка, фарверка, хипотеза, бепотеза. Cool story, bro. Вършваме се нагоре. Хими, добре ще ги служи тия стълбички, иначе ще скачаме 10 години. Тук сме си разделили, това не е за кобол, основно често, като не съм го показал, това не е за дърт. Тук си имам... има една идея. Често е. Кажи. Правим то стеркейс до бедрок и да почнем бренч майнинг. Между другото, виж тук колко готино изглежда градинката, тя е малко по-надолу и така че е като леко мазенце. О, мага, това е яко! Да, бе, но не скипва брутално. Това Firesword без иска го направи. Исках, бе! Само някой друг ми даде идеята за стъцвата. Хими, от тук ни се вижда спалнята много добра. И това е тук като цял къща. Тя не е много голяма, но е... Виждате и отстрани не изглежда добре. Доста уютна е. Локомотив, така че... Доста е уютна къща ни.
И като цяло беше всичко това, май. Това ли беше? Не, има... виж, тук има бък с водата, не знам що. Това е трап. Някой взел вода, сигурно. Някакъв крипър, ако ви напада, то са трап. Ето, се чуете от какво са те, защото с хими събирахме тук материал, за да свържеме двата острова. И затова това е така. Иначе ние почти сега ще го запълниме даже, ето. Аз тук бях почнал да правя пътека, ама явно някой пак, някой крипър пак е гръмнал. Battle damage to world. Върши по сега. Cookie master. И да, като цяло е горе от това, това е, да, сигурен съм, че това беше. И вижте, това има и едно малко островче горе. А, обаче, то почти нищо няма на него. Айде, че това е нашия остров, виждате колко е добър. А, и да, ще ние се оцеляваме така на него, тук това е доста развито в Jet World. И, и е... няма да ме питате за IP, защото това да, не е правец. Да, защото това е правец, просто така си играме, няма никой да влиза в сервер, защото просто все едно, абе, не мога просто, това не ви е CS, тук да каним хора да играят всеки как му това е Minecraft и трябва да се пести това, кое влиза и знаете, всеки има някакви грифери тапаси. И да, между другото имаме TNT-та даже сме направили. Колко TNT-та сме направили между другото? Е? Аз направих едно и станаха 3 май. Или 4. Колко имаме? Е, 3 TNT-та имаме, yes. И 8... Аз имам едно в мен. 8 кофи и релси ще си направим после. Ще покажем, ще направим един клип. Как от един остров стигаме до другия с релси. Ще видим. И също направя един storage room, който се сетих. Добре, ела тук при тия често ще ги направиш. Иначе... Това с водата, дето е бъга. Дето го направих без да искам веднъж в... на Creative бяхме. Вижте тук... много готино това беше просто уникално. Бе, Веном, стави да направим съобщение. Казай съобщение, веднага. Не съжи съобщение, е един въпрос. Искате ли да видите Beatbox епизод 2 и там какво Веном беше правил? Да, аз между другото имам някои нови... Е, не си рекламирай, но че звуци. Пишете долу, ако искате да видите още битбокс. И това е всичко от нас. Довиждане.